И здравейте на всички! Днес снимам в един сервер, защото реших, че направо тук да снимам. Днес ще ви кажа какво ще ви трябва в Майнкрафт. Едно от много важните неща е къщата, защото през нощта да се пазите от зомбита и мобове. Вътре не съм я обзавел. Второто нещо, не на второ място, просто съм ги направил така, е дървото. То ще ви помогне да си направите инструменти, мечове и други неща, както от него можете да си направите къща. Трето, къщата, т.е. храната, изменете, защото без нея вие ще умрете някога. Рудите. Някои хора мислят, че са безполезни, но с тях можете да си направите златен, железен или диамантен меч, или с дървото дървен меч, с който да се защитавате брони и да. Ето както съм направил един златен сет, който ще ви помогне да се защитавате вечерта от зомбитата, ако още нямате къща. Да, днес съм с един друг скин. Сега само да си махна бронята. Да, ето е нея бронята. Ето е бронята. Да, реших просто днес да съм с един скин. Това беше всичко от мен. Дано да съм ви харесал и до нови срещи.